И какво са хора, аз съм Сръжге. Днес ще играем Dream League Soccer епизод 5. И да. Ето такива ще бъдат екипите. И да. Да играем. Сега. Чекирекет. Утре отива Марти. Путка ле. Така. Аре, Меси. Меси към Лодом. Уълвър. Аре, Уълвър. Уълвърен. Аре, Винц. Меси. И това Меси. Само Меси според тебе да е бабаща майка. Чакай се. Гледайте се. Гледай. Абе не мога да се заправя чикрекетке. Ема ми караш. Миналия път ме биха на кополетата. Дай му! За главата! Гол! Пак това. Арса Меси. Давай Меси. Айде! Ало гол! Гол! Искам Иван да ми лапа пънката. Фуентуиче Куи. Ай! Ор към Меси към Хески, ама Хески не може. Аре Винт, аре Бургас е на Бургас. Няма ми вкараш. Мамичката ти. Дай. Давай, Ор. Пичка ти, Лелина. Дай Меси. Гол. Ало гол. Гол. Тук съм. Не. Ръка. Аре, Бургас, аз съм си в моята стая. Бургас, спри го, Бургас! Ето, Бургас, браво. Аре, Ор. Подай, Меси. Подай натам. Дай, Хески. Хоп над вратара. Това беше гадно. Това беше тъпо. Края на първото по време. Това центъра май трябва да е мой. Не, техен. Не знам. Да, трябва да е техен, сега сетих. Ей, то Хески. Дай Хески. Уилдъмън. Ей, какво нарушение, бе? Ти се изпразнил в устата. Бати, грозния гол! Еба си гола ми вкараха тия са нещастници. Меси към Хески. Аз направо тръгваме балса на майката. Какво? Не. Удар. Много така беше, трябваше да дам на Меси. Така, без това ги вода. Тъжи. Това ще затисне щастните. Аре, Меси. Тръгни. Мислех, че Меси ще е фане. Дай, Меси, тръгни. Браво, бе, Меси. Давай, шут. Гол. Ало гол. Гол! Полицейски. Днеска ще направя пробно клипче. Полицейски. Сиране. Майнгето. Са видени.
Полицейски сирени, майгето. Пуна майка си путката. IMC, where it go? Where it go? Не. Yes. Откъде? Бургас. Бургас към Меси. Дай Меси. Аре Меси, давай. Давай Меси. Удар. Не. Корнер. Корнер. Испания на корнер сега Хески удар и това е гол. Алго. Гол! Пишете в коментарите дали това ви дразни, момент много ме кефи. Все пак пишете, да видим дали това ви дразни. Алоки мен де холи маде лифан, алофи маде пичинлин блакс. Здравейте, аз съм педал. Не шегувам се. Удар. Ужасен пас. Yes. Не. Не. Yes. Честия. Браво. Архески. Нищо. Пак ще се пробвам да изигра още един матч. Наполи. Тия са добри Наполи. Сега ще ви видим Наполи. Направо тръгваме басом майката. Аре Меси. Айде Меси, ти си мъж.